е патентована методология на IoT, водеща световна компания за оптичен дизайн. Методологията STEDI представлява технологичен пробив в дигиталните фриформ лещи. Нейна основна цел е стабилното зрение. STEDI редуцира тъй наречения плуващ ефект, проявяващ се при прогресивните лещи, като неясно и нестабилно зрително възприятие на заобикалящата среда. Какво представлява методологията STEDI? В допълнение към контрола на нежеланите цилиндрични грешки, STEDI контролира и грешките в оптичната сила от среден порядък, които са причина за размазване на образите и неясното зрение в периферните зони на прогресивните лещи. В резултат, потребителите усещат значително подобрение на зрителната острота в зоната на далечното виждане, както и много по-стабилно зрение, заради чувствително редуцирания плуващ ефект. В проведен на тъмно двоен тест, участниците дават следните отзиви след ползването на очила, изработени с помощта на STEDI. 96% отчитат изключително добро зрение надалече, 92% усещат подобрен общ зрителен комфорт. STEDI е уникална методология на IoT.